това пичове, за всичко, които ме гледат, аз съм Страхънтър и само искам да ви кажа, че повече няма да правя интрото на клипа. Защо? Hey guys, welcome back. Защо няма да ги правя? Знаете ли защо? Защото приложението първи път ми дава, знаете, безплатно да си направи интрото и после ми иска пари. Да, няма да е пари заради това. Всъщност, може, ако спамите много и харесвате клиповете ми, може и да дам пари за интро. Но не знам какво стана. Искам и купено приложение. Аз друго нещо не знам как да го направя, така че няма да правя повече клипове с интрото, но надявам се това да не ви е доста, да се абонирате пак и до скоро, пичове.